Здравейте, хора! В днешното видео, както знаете, аз съм Борислава. Казват ми Боби. И в днешното видео ще ви покажа всички цветя от моята градинка. Ще започнем от смътниката до смекарниката. Те са много различни видове. И затова ще бъде много дълго на това клипче. Сега, да светя тук си. Вече на цветята. Първото ми цвете е ето това. Това е роза, която е червена. И от тази страна е бял. Ето така. Отиваме към следващото цвете. Забравяй как се казваше това. Но е много хубаво. Когато му разцъфват дали са разцъфнали, има след разцъфват нагоре така и си ги откъсваш. И откъсваш ги и правиш балончета с тях. Но са интересни към следващото цвете. Ето го следващото цвете. То се казва божур. Ето като този божур. Много хубаво мирише. Той е много хубав. Но му падат бързо листата, защото му минава времето. Ето падат му бързо листата, защото ето разтръсвам и са му паднали листата. Ето там също има. Към следващото. Имам още едно като това, което видяхте преди божура. Ето това. И до него имам ето това. Той са различни шарки, както виждате. Тук си е бяличко. Има ето тези отвътре шарки. Ето жълтите. Тези. И към следващата. Следващите цветя са тези. Те още не са поникнали, но са много шарени. Ама много. Тези изникват, но шарени. Розово, червено и са много красиви. Така. Тези тук са като нещо като градинка. Тук съм под малката ми върба. Това е като зелен и това също като зелен, но са някакви цветя, къде тези пъкват бяло, но още са пъкнали, но тези пъкват лилаво. Ето. Те са цяла градинчица. Няма да се ходим. Ето така. Следващите цветя са като преди божур. Но са много. Видяхте ли? Много са. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, охо, 6. Следващите сега са пак ниските зеленки. А това са някакви цветчета. Ето това. Цветчета, които са горното и крайче и като топка. Това ми е бялата роза. Това е ладенци шарено. Не толкова шарено, отвън е розово. И пък на вас ви се вижда различно. Извинете. Ето го. На вас ви се вижда мъничко различно. Но то е жълто отвътре. И няма черните неща. Вместо черно са сложили зелено, е пораснало. Чакайте да разтвори малко и така да бъде хубаво. И така. Имам още едно такова, което също ще разтворя. Ето. Но само че вътре е само за жълто.
пак имам рози. И краставичките ми. Те не се броят с цветята, но... Ето тези цветя са сега. Вижте ги. Те са много и зашарени. Следващото ми е ето това лилав цвете, което е много красиво. Тук имам цяла градинка. Както виждате. Това е обяснението. И тук имам едно беличко, розичка, някакво като палми. И сега. И там също цветя. Каква е тази розата? Каква е тази? Да знам. Я не съм пипала чешмата. И ето пак от онези. Ето най-хубавото цвете. Пригответе се. Раз, два. Розов божур. Не, божур, ами... Тати, това божур ли е? Да, розов божур е. Ето, вау, голямо цвете. И това беше всичко. Ако ви е харесало видеото, натиснете палче нагоре и се абонирайте за моя канал. Довиждане!